Без стопанство ни коне в района на главен път Е79 на изхода от Дупница в посока София изправиха на крак служители от няколко институции. Част от оставените без надзор коне излязоха на главния път, заради което се създаде реална предпоставка за възникването на транспортни инциденти. След постъпилия сигнал на телефон 112 полицейски патрул от СП района, за да не се стигне до пътен инцидент. По-късно на място пристигнаха екипи на ветеринарните служби община Дупница. И веднага пристигнахме на място. Заловихме тези единия кон, който го виждате, проверихме го за чип. Другия, който в момента стои до дървото, него го проверихме за чип. Няма чипове. Колегата Вучков проверихме, още два коня проверихме, няма чипове. В момента стопанина е в процедура на издирване. Мина тук едно младо момче, което каза, че те са тяхни конете и чакаме баща му да пристигне. Същевременно доктор Дангов с патрулката отиде в Каваклия, да видиме по един сигнал на едно име дали се касае за същия стопанин. С помощта на служителите на полицията, стопаните на животни от ромския квартал Каваклия бяха установени. Те ще бъдат санкционирани от служителите на полицията за създадените предпоставки за пътни инциденти от община Дупница, както и от ветеринарните служби. В момента имаме нарушения 3. И глобата е от различни размери, в такъв смисъл от мога да стигне от 500 и 1000 и вече директор определя, но те първото наказание по 732, различните там алинеи и точки за неидентифицирани животни, второ за нехуманно отношение, те има спънат и конето, виждате, че той коня е спънат и това е също нехуманно отношение към конете, това е второто наказание, третото за оставени животни без наблюдение и избягали от обекта. Това е третото нарушение, така че в един акт тия трите нарушения всеки се трактува по-отделно. Сега стопаните трябва да знаят, че трябва да чипират конете, да могат да си внесат такса от 12 лева за паспорта на коня и останалите 8 лева са за самия чип. В момента чипирането ние сме чипирали общо за община Дупница 744 коня. С обособяването на място за безстопанствените животни, проблемите ще бъдат решени, твърдят специалистите.